Аз съм Тихомир Иванов Върбанаков и днеска ще снимаме една нова моя игра, която я купи един приятел. И ето е играта. Това е играта. Да, че нова е. Заповядай. Ето, вижте. Ще разгледате кутията отблизко. Обърни отзад. Леко лепнах стиск. Да, защото би се скъса. Аз се скъсах, докато я отварях. Нямах търпение да виждам. Добре, ще се върнем, когато той я разтвори и я покаже отвътре. Ето е играта, хора. Това е книжката с напътствията. Именно това е Grand Theft Auto 5. Това е книжката с... Чакай малко. Ето е книжката. Тук леко надрасках. И ето, това е книжката. Сега да разтворим играта. За компютъра. Значи. Значи е така. Това са двамата ни герои. Чакай малко. Забравихме нещо. Също стиката. Ето го и третия. Това е Тревор. Тревор. Това е Майкъл. Това е Франклин Майкъл. И ето е играта. 7 диска са. Цели 7 диска. И пак ще пия. Това е 7 диска. Това е диск 1, диск 2, диск 3, диск 4. Първия, втория, третия, четвъртия, петия, шестия, То си пише диск 1, диск 2, диск 3, диск 4, диск 5, диск 6, диск 7. И гледайте само сега. Да я обърнем. Чакайте. Е така. Ето я. Така изглежда отзад. Ето я кутийката ни. Я покажи и така, не на 3D. И така. Покажи така. Чакайте сега да видите тук. И някой сега ще пише в коментарите: вие имитирате Шадола. Не го имитираме, просто. Слагам ефекти тук, защото тази снимка не се получава хубаво. Ще сложа някои ефекти на продня или нещо. Ето получи се. Ето. И хора, това беше от нас. С мен беше Бананчо. Аз съм Бананчо по-скоро. С мен беше Тихомир Иванов Върбанаков. И гледайте само сега. Гледайте. Гледайте. И... Слагаме ефекти. 3, 2, 1. Край.